Сега ще лажи с моите крака. Сега е моето време. Кой си ти? Въобще не ми дреме. Сечеш ли се, момче, че криската ще те нарече? Точно така. Сега моята рима тече идеално, а твоето изражение вече е банално. Изразът не е към спекъл, мъжете гуля, щом си рекал. Нема никаква сака, видни ми сака, сега ще му е крака. Сега е добре, спирам, с рима направо ви другирам. Аз съм добър, а ти си слаб, копале ще те издам с краб за вторични суровини, защото ти не си в очичките, че даже мона не ти се кефи въртле. Има рима навсякъде, виждо, че нека зима. Нина, Свети Валентин, копеле, пожелавам ти да се разболееш от спин.